Здравейте хора, аз съм Тенката и за първия си клип мисля да ви кажа нещо за себе си. Значи, истинското ми име е Денис Алексов и съм на 11 години. Занимавам се с баскетбола и си помагам с ютубърите, Shadowhex, DOD, Знакапрот, Heavenboot и още много други. Гледайте ги, тях много са добри. За да знаете, аз мисля да качвам понякога клипове с моя много добър приятел The Pro Gainer с NBG. Ако искате може да видите негови клипове качвам, може да не качвам никакви, не го знам. Аз ще снимам на FIFA, на GTA 5, на Plants vs Zombies, на Spider-Man, и на още много други, не ги знам. Мисля той да бъде за този клип. Надявам се да ви харесал. Ако да, направете да се абонирате се. Ако също да дадете едно лайче. Ако не, не знам, вие се решете. И чао-чао!